Тренировките за проведния полусезон. Поради стеклите си обстоятелства, тренерският тандем от есента ни напусна. Всички знаете. Затова сега има удоволствието и да ви представя новия старши тренер на отбора. Това е господин Кириакос Георгио. Той е... има опит в оборище Панагюрище през шампионския сезон 2015 година, когато отбора влезе в втора лига. Той беше част от помощник на старши треньора, беше част от треньорското ръководство. И ви пожелавам успех през проведения полусезон и по-нататък. Дай Боже и по-нататък. По принцип завършихме на седмо място от есента. Целта, която стои пред отбора, е да създаде един боеспособен състав и най-малкото като класиране да запазим настоящото място. Надявам се така да покажем по-добри игри, да дадем така сериозен отбор на началниците в групата, които имат много амбиции за втора лига, и да объркаме сметките на някои от тях, ако може и на всички естествено. Сега по отношение на тренировката.